Здравей, Борко! Здравейте! Днес Борко от градина Иванови, село Златия, ще ни разкаже малко как са започнали с градината, а после ще ни разкаже как да си засеем разсъд за асперж. Заповядай да ни разкажеш малко за градината. Здравейте отново на всички! Мога да кажа, че спонтанно решихме с съпругата ми да се занимаваме с производство на зеленчуци. След няколко годишен престой в чужбина, решихме да се завърнем в България и решихме да започнем да отглеждаме зеленчуци. Като мащабите ни са малки, като за едно семейство. Толкова, доколкото да успяваме двамата да свършим всичката работа, която има да се върши в градинарството. Отглеждаме стандартни зеленчуци, но най-интересното при нас е, че имаме и няколко вида зеленчуци, които са по-нестандартни и по-рядко разпространени в България, като един от тях са аспержите. С аспержите се запознахме по време на престояне в Германия. Там ги опитахме и за първи път и видяхме как се отглеждат в по-големи количества, не като при нас. И затова решихме да пробваме и ние да засеем аспержи. И така вече 5-6 година поддържаме аспержите. Сега е момента, началото на пролетта е момента най-подходящ за засяване, за разсаждане на корени аспержи. Понеже времето в момента е хладно, почвата има влага трупана през зимата и сега е момента да се засеят аспержи. С няколко думи мога да ви обясня как се започва, откъде започва. Всичко започва от семенца, които са с формата с големината, извинявайте, на лещено зърно. Малко по-малки, черни на цвят. Като семенцата също сега е момента да се засеят рано на пролет. Ето тук имаме, не знам даже дали ще се видят, от семенцата пониква първоначалния разсад, или така наречен, ние го нарекохме първичен разсад, не знам дали е правилно, но първичен разсад, който след известно време, като достигне достатъчна големина, го засяваме в земята на по-малки разстояния, засява се на редове, като разстоянието от коренче до коренче е около 30 см. Примерно една педя, добре, 25 см да кажем. И между редовете се оставят около 40-50 см. А това на какъв етап от развитието на растението става или в какъв сезон? Как се познава кога може да се засее в градината? Ами, примерно, може би 2 месеца престоява в тази саксийка. Вътре се оформят коренчета и е хубаво да се сеят в такива саксийки, да не са в формичките за разсади, защото коренчета нарастват, а ако са в тези формички за разсади, те започват да се навиват и се преплитат и е по-трудно за самото растение после да развие самия корен. Може би на 2 месеца и половина, 3 след като са засяти в тези семенцата, от тази саксийка се прехвърлят вече в земята и там престояват 1 година, като трябва да се поливат редовно. И вече на другата година на пролет, след 1 година, могат да се извадят от това място, където са били засадени за разсад и се засяват на постоянното място, където ще бъдат занапред самите растения. Аспержата е многогодишно растение. Тя плододава
зависимост от качеството на гледането, нали, ако се стопанисват добре, могат да плододават до 15-18 години. Тоест, то е като една овошка. Това тук е разсад, който е на 3 години, с вече добре развита коренова система. Имаме заложени пъпки, които дават началото на самата аспержа вече. Интересното тук е, че този разсад, който е за засяване на постоянно място, той трябва да се засее на по-голяма дълбочина, поне 40 см дълбочина, и на 40 см широчина трябва да се направи легло, за да могат коренището да се побере хубаво в това легло. При засаждането на аспержите е хубаво да се в дъното на този изкоп, на тази траншея, която се прави за засаждането, да се положи оборска тор, стара, изсъхнала оборска тор, а не прясна, да се премеси с малко пръс и върху така полученото легло могат да се поставят корените на самите аспержи. При поставянето в леглото, разстоянието между две коренища, т.е. между две растения, трябва да бъде доста голямо, между 50-60 до 70 см. Това се налага, за да могат самите корени на растението да имат пространство на къде да растат. Другото важно е, че при засаждането трябва обилно да се полеят растенията с вода и оттам нататък вече нуждата от вода не е толкова голяма. Евентуално при голямо засушаване, при дълготрайно засушаване, може да се извършва поливане на самите растения. Поради факта, че ги сеем на такава дълбочина, те издържат и на засушаване, издържат и през зимата на ниски температури, понеже са надълбоко в почвата. В общи линии това е важното при засаждането на аспержите, когато имаме вече готов корен за разсаждане. А кога се очаква растението да избие с нови зелени клончета и самите аспержи? Кога има сезона? Сезона на аспержите е приблизително от края на април, началото на май до края на юни. Те са сезонен зеленчук и се берат в рамките на 2 месеца. Като също интересното е, че на по-младите растения е необходимо да се оставят някои от аспержите да израснат и да се разлистят, а да не се берат. Т.е. да се стимулира самото растение да може да развива и кореновата система по-добре. Т.е. не се бере всичко на 100%. И всяка следваща година броят на отрязаните аспержи за консумация се увеличава. Това е в общи линии. Нещо особено има ли при зимуването на растенията? Какво се случва с зелената част? Зелената част есента, септември-октомври, от само себе си изсъхва, т.е. прецъфтява, изсъхва. Някои растения образуват топченца, т.е. в които има семенца. Зелената част, която изсъхва есента, трябва да се отстрани ниско до земята, се изрязва, просто за да не пречи за следващата година на младите аспержи, които излизат, на свежите аспержи, които излизат на следващата пролет. Това е. Иначе за презимуването няма никаква особеност. Хубаво е да се обезтревява, да се пазят да се премахват плевелите от растенията и това е. Чудесно. А кога клиентите могат да намерят пресни аспержи при теб? Каза, че към края на април, началото на май започват. Да, така е. Надяваме се, в зависимост от времето, края на април, началото на май, да започнем да
да режем готови аспержи за консумация, така че май месец, най-късно средата на май, предполагам, ще имаме вече достатъчни количества. Но пак казвам, зависи от времето. Ако се затопли времето, колкото по-рано се затопли, толкова по-рано ще излязат аспержите. До кога всеки може да си вземе коренчета и да си засее разсада? Коренчета, според мен, в рамките на още 2 седмици, докато не се е затоплило времето добре, докато температурите са такива, каквито са в момента, т.е. в рамките на 5-6 до 10 на 15 градуса, ще вадим още разсад, така че тези, които желаят на фермерски пазар, могат да ни посетят и да си закупят коренчета аспержи. Благодаря ти за този разговор. Надявам се да сме били полезни. А вие заповядайте на щанда на Борко, за да си вземете коренче и да си отгледате сами аспержи. Или през май месец може да заповядате да си вземете пресни аспержи от него.